този начин редуваме дясна и лява ноздра, овладявайки дишането. Опитайте, ако това ви е трудно, не дейте да го правите. Много важно е, когато изпълнявате анулома-вилома или която и да е друга практика от пранаяма, тялото ви да е напълно спокойно и да усещате, че го иска и има нужда от това дишане. Нека сега да започнем. Поставете дясната ръка в вишну мудра. Показалеца и средния пръст се поставят на хълма на палеца. Поставете ръката в близост до тялото. Запушете с палеца дясната ноздра и вдишайте през лявата ноздра. След което издишайте и редувайте дясна и лява ноздра. Изключително важно е в тази практика гърба да е изправен, рамената да са отпуснати. По централния, точно по дължината на гръбначния стълб, се намира централния енергиен канал сушумна нади. По него протича цялата енергия на тялото. Затова е изключително важно, когато изпълнявате дихателни практики, гърба да е добре изправен.